Стремеж към съвършенство. Първият говор към българското издание. Предлаганият превод има за задача да задоволи жаждата у нас от здраво духовно четиво за нашето монашество и за вярващите православни християни. Авторът на книгата, Свет и Никодим Светогорец, е известен в православния свят като твърде плодовит духовен писател. Той е живял през втората половина на 18 век и първите години на 19 век. Роден е през 1749 година на остров Наксос и бил кръстен Николай. Чувствайки призвание към монашески живот, той заминал за Атон и там на 26 годишна възраст приел монашество с името Никодим. 2 години след пострижението си започнал работа върху намерения през 1777 година във Ватопецкия манастир ръкопис на Филокалия, печатана после във Венеция. 1782 година това съчинение скоро било преведено на църковнославянски език, а после и на руски език под заглавието «Добротолюбие». Работата над този ръкопис била начало на дългогодишни литературни трудове на Свети Никодим. Заедно с това той ревностно се заел с изучаване на светите отци. Личността на Свети Никодим Светогорец може да се характеризира така: истински монах-аскет и монах-книжовник, дълбок учен и следовател, църковен поет, извънредно усърден и търпелив труженик. Неговите литературни трудове са много и разнообразни по тематика: аскетически, добротолюбие, невидима бран и дъра, литургически, учение за изповедта, учителни, християнско благонавие, богослужебни, венец на Приснодева, 1796 година, канонически, Пидарион, кормча книга, 1799 година, а географски, Жития на светиите, 1803 година, Нов синаксар, в 3 тома, тълковни, тълкувание на 7-те съборни послания, тълкувание посланията на апостол Павел, Нова лествица или тълкувание на 75 степенни песнопения от Оптоиха и други. Така през целия си живот той ревностно се трудил на книжовното поприще, като съчинявал сам книги и обработвал трудовете на други автори. Изморен от дългогодишен умствен труд и аскетически подвизи, преподобният мирно се представил в Бога на 1 юли 1809 година в килията на иеромонах Неофит иконописец, на Атон. Оценявайки висотата и достоинството на богоугодния живот и на духовните подвизи на преподобния Никодим Светогорец, Светият синод на Цариградската патриаршия през месец май 1955 година го канонизирал за светец, отдавайки му по този начин чест, каквато се отдава на белж-естените отци. Преводът на «Стремеж към съвършенство», в съкратен вид, направихме от руския превод на епископ Теофан, издаден в Москва през 1886 година, под заглавие «Невидимая бран». Надяваме се, че нашият скромен труд ще бъде достоен за светлата памет на прославения в Бога Свети Никодим Светогорец и ще донесе очакваната духовна полза на читателите. Рилски манастир 1957 година. От преводача.